Здравейте, аз съм Йоанна и сега ще ви покажа как се прави. Ето, такава гривна. Нужните материали са ластици, прашка за плетене, щипка, вилици или каквото ви искате, кука за помощ и разбира се ески. Така, първото ластиче винаги го правим на осмица. Тоест ние два пъти ще си направим фиштейл или ето такова нещо. Така. По-лесно ще ви е с два еднакви цвята, за да не разваляте комбинацията. В смисъл да не е шарен. Така. След като сме сложили 3 ластика, последният с куката за помощ го захващаме и от двете страни пренасяме най-отгоре. Няма да е лошо да смъквате малко надолу. Така, слагаме си още един ластик и пак с куката за помощ пренасяме последният от двете страни най-така отгоре. Така, вече с куката за помощ захващате ластика с ето така от такава страна, т.е. надолу. И след това издигате последният ластик. Захващате втория ластик така и хващате последния с него. Т.е. трябва да преместите само последния най-отгоре. Слагате си още едно ластиче. И пак с куката за помощ захващате втория, издигате последния и от другата страна пак. Тоест това, което се получва отвън е така, отвътре е така. Аз няма да ползвам еднакви ластици, но пак. И отново с куката за помощ захващате втория ластик и издигате последния. И пак същото. Ето, така. Когато мислите, че сте стигнали, т.е. в най-края, но вече до края, или сте почти ви е еднакво на ръката, пак си правите фиштейл, т.е. тази гривна към края, за да може да закачите на съобразната кукичка. И така, дано съм помогнала и след малко ще пусна урок за фленската плетка.